Богата е Русия със святи хора, които непрестанно молят се за нас. Чуйте, деца, моя разказ за благодатния старец Серафим. Студио Богоявление представя Свети преподобни Серафим Саровски чудотворец. В град Курск живяла момченце на име Прохор. Неговият баща строял църкви и синът бил винаги до него. Веднъж Прохор паднал от камбанарията пред очите на майка си, но останал невредим. Станало и друго чудо. На болния Прохор веднъж се явила Божията майка и когато момчето се докоснало до светия образ, то с час се изцелило. Майката възпитавала сина си в благочестие. Един ден той напуснал родния дом. Агатия го прекръстила и Прохор отишъл в Саровския манастир. С молитва, въздържание и търпение се спасявал той, но тежко изнемогнал. Лежал 3 години и веднъж пречистата пристъпила неговия праг, носейки благословение. Девата застанала до неговата постеля, а зад нея той видял апостолите. Този е от нашия род, казала тя, и Прохор бил чудесно изцелен. При пострижението му било дадено име Огнен, т.е. Серафим, заради пламенната му вяра и усърдно служение. И ангелите се молили заедно с него. По време на служба, стоейки на амвона, младият дякон произнесъл вовеки и тогава видял как в сияещ хитон към него по въздуха се носи Христос. Видял как Господ благославя молещите се, от ангели небесен заобиколен, а сърцето му като горящ восък се топяле. И Серафим изведнъж застинал на място. Опомнил се и понечел да разкаже за видението, но замълчал и заживял в уединение дълбоко в гората, в пустинна килия, радвайки се на наземната храна. В трудове, молитви, четене на псалтира и Библията минавало времето му. При пустинника идвали мечки и батюшката ги галял и хранял. Той победил гнусния бесовски род, молейки се върху камък 1000 нощи. Светът не познава, о праведниче Саровски, по-смирен ум и по-горещо сърце. Обут в цървули от ликой, облечен стар кафтан, килията си имал само едно икона и нищо друго, но едни селени решили да го оберат. Нападнали го и цели го изпонаранили. Монахът не се съпротивлявал на злодеите, въпреки че можел, защото в ръцете си държал брадва. Крадците избягали, като го оставили ни жив, ни мъртъв. И той 8 дни лежал и тежко страдал. Пресветата дева отново го изцелила. Крадците били заловени и ги довели при него, но батюшката всичко им простил без гняв. И грешниците се покаяли и си тръгнали. Макар и след това да останал прегърбан и усъкатен, тъй като пламенно обичал всички на света, Саровският старец при среща винаги поздравявал с Христос воскресе, радост моя. Той служил на всички с прозорливостта си, с утешение и със съвет, изцелявал болните и по чуден начин по време на молитва се издигал над земята. Устроил женска обител в Дивеево, 4-тият жребий на Света Богородица. И Саровският попечител постоянно се грижил за обитателките й. Веднъж се случило така. Преподобни Серафим се молил с една дивеевска сестра, а пречистата се явила пред него в сияние със свита от свети жени. Зад нея стояли 12 девици звенци и Божията майка тихо казала:
Ти скоро ще бъдеш с нас, любимче мой. А старецът си помислил: скоро ще догори моята свещ, и предсказал, че пожар ще извести за неговата смърт. И отлетяла душата му при отца и сина. Той стоял неподвижно на колене, и тиха светлина строяла от светия лик, и тогава всички разбрали, че от тях си е отишъл праведник. А в храма воронежкият владика казал на събраните около ковчега: всички ние с вас сме свещи за по няколко копейки, а свещта на неговото свято житие е няколко пуда. Дано всички го срещнем там и чуем: Христос воскресе, радост моя. И днес батюшката е застъпник за всички хора. Не е угаснал огънят на неговата молитва: Господи Исусе Христе, Сине Божий, спаси Христе, помилуй нас грешните. Филмът е подготвен за излъчване в студио Богоявление.